Шматарон Палавия много си обичаше таблета. Обичаше да играе игри на него. Можеше да играе с часове. Харесваше му ярките цветове и смешните звуци. Един ден Шматарон играел на една много интересна игра. Бил толкова погълнат, че съвсем забравил за времето. Не обядвал. Дори не забелязал как слънцето залезнало. Шматарон просто продължавал да играе. Нямало да спре, докато не мине следващото ниво. Беше решен да победи. След дълго време Шматарон започнал да се чувства странно. Очите го боляли и сърбели. Той ги потъркал с ръце, но не помогнало. Ох, главата ме боли и ми се вие свят! След Шматарон усетил болка в главата. Започнала леко, но ставала все по-силна. Скоро главата го заболяла много. Той оставил таблета и отишъл да потърси дядо си, Бравомир. Бравомир Добрия седял до прозореца и чел книга. Той вдигнал поглед, когато чул тъжния глас на Шматарон. Какво има, миличък? Шматарон разказал на дядо си за дългите часове, прекарани в игри. Разказал му за уморените си очи и главоболието. Бравомир слушал търпеливо. Когато Шматарон свършил, дядо му се усмихнал нежно. Аха, разбирам. Прекалено дълго си гледал в таблета. Важно е да си почиваш, когато използваш екрани. Ще те науча на един полезен трик, наречен правило 20-20-20. На всеки 20 минути откъсвай поглед от екрана. Фокусирай се върху нещо на поне 6 метра разстояние за 20 секунди. Това дава на очите ти така нужната почивка. Шматарон бил изумен. Никога не се бил замислял да си почива очите. Беше свикнал да гледа в екрана. Има и забавни упражнения, които можеш да правиш за очите си. Погледни нагоре, погледни надолу, погледни наляво, погледни надясно. Можеш дори да завъртиш очи в кръг. Шматарон се засмя, докато опитваше упражненията. Чувстваше се малко глупаво, но всъщност беше доста забавно. Тези упражнения помагат за укрепване на мускулите на очите. Те дори могат да ти помогнат да виждаш по-добре. От този ден нататък Шматарон беше по-внимателен с времето си пред таблета. Спомняше си за правилото 20-20-20-20 и си правеше редовни почивки. Дори научи приятелите си на забавните упражнения за очи. Очите ни са ценни и трябва да се грижим добре за тях. Когато използваме екрани, е важно да даваме почивка на очите си. Помнете правилото 20-20-20, правете упражнения за очи и пазете тези очи здрави.